Колеги, зад линията на топката. Пак зад линия. гол мечта. Време. Добре ли си? Христо, Вели, дай пак зад линията на топката, давай. Браво, бе! Браво, бе! Гол бялата лавина. Стоп. Времето. Вържи си връзките. Валя, вържи си връзката. Внимавай за вратата да не бие. Коле. Ето ти го спаса, ти е създал. Вели, отвори широко. Ау. Ето го спаса. Супер, Вели. Браво, бе. Ау. Пасов да не минава паса зад тега. Вели е там, Вели е там. Фаул. Фаул бялата лавина. Пред топката паса. Айде да спре тези барбори, тя. Да не бие. Ау. Ето го Вели го отворил. Пазия. Аут. Отваряй. Спри времето. Лице, върния, гъсно е там. Вели, не бързи, търпеливо. Времето. Играй. Браво, бе, Валяо. Аут. Вели, отвори от другата страна. Топката, пасът не му си изиде, топката. Вели, търпеливо. Ека подава, стой там. Браво, бе! Добре, супер, отстъпай! 2 минути до края. Отстъпи! Прави отбой! Давай! Още една дума и ти давам фаул. Его. Мечета.
Подсигури отзад, Вели. Браво, бе, Вели, бе. Зад линията на топката. Малка. Една минута. Тъч. Време. Зад линията на топката пак. Вели, отстъпи. Отстъпи. Ай. Олю. Спокойно. Давай, гледаме там. Пускай времето. Не се излите, Спасов. Изчакай търпеливо сега. Вели, леко биеш, внимай там гърба, Валю. Топката само го гледам. Добре. Аут. Дай дълбочина и по-скоро. Айде, Валка, можете, давайте. Дай по-дълбочина. Гол, мечета. Мечта. Веднага с удар. Мечта и мечета. Бързо взимай. Бързо на Валю. Валю с удар. Валю с удар. Ето го. Браво, бе, Вели. Гол, бялата лавина. 8 секунди. Сега да не бият. Спасов. Стоп, има 5 Спасов, Вели. секунди. Нищо, че времето върви. Има 5 секунди. Спасов, Вели, гледате да не бият. По време.